Неки не са дори, тъй като болни, само едната да води на лекар, не идва си. И тя вода от едната на учинка, тя води другите на лекар. Виждам известно време. Може за 15 Проба, едно от денето. Здравейте на всички. Добре дошли. Въпреки прекрасното време, изглежда, че ще ни върви по лута. Сега от една страна. Всички знаем тук защо сме се събрали днес. Както знаете, днес е Международния ден на родителското отчуждение. Борбата с родителското отчуждение. С повечето от вас се познаваме лично. Всъщност мисля, че с всички се познаваме лично. Разказвали сме си истории. Вие знаете моята, аз знам вашето. Смял време на време да прекъсваме по думи. Може да си говорим неща, които не са. Не го правим представително за предмените, правим го за да си кажем истина. Трудните неща. Секунда, само че микрофон прекъсва. Точно да си говорим за трудните теми. Международен ден за борба срещу родителското отчуждение, като акцентът е международен. Какво значи това? Значи, че ние тук сме в момента 10-15 човека, очакваме да дойдат може би още 20-30, да се съберем 50-ти, поне толкова бяхме предния път. Добре, да, ама това ли сме всички хора, които имат проблем? Не, именно едва ли. Щом този ден е международен, какво значи това? Значи, че в цял свят го има този проблем. Родителите се разделят и после какво се случва с децата? Аз като съм се развел с моята бивша жена, аз не се развеждам с децата ми. Нали така? Хубаво, моят живот продължава, живота на бившата ми съпруга продължава. А децата? Техният живот продължава? И това е проблема. Всъщност, представете си колко е сериозен проблема, за да има международен ден за борба с този проблем. Това е като на международния ден за борба с рака. Това е същото. Това са ни децата. Това е бъдещето. Не знам, някой от вас правил ли се труда да гледа статистика за България. Аз съм се извадил от НСИ. От 2005 година започва до 2022. Последните данни са за 2022, за това до тогава. Има общо 1 221 000 деца, живородени. Сключените бракове за тези последни 18 години са 479 000. Някой може ли да предположи какъв процент са разводите? 40 и нещо. 40 и нещо имаме. Добре. Много се близо. 43%. И добре, какво значи това? Ние нямаме статистика какво се случва с хората, които живеят на семейни начала. Не знаем. Никой не го регистрира това. Обаче на база сключените бракове и разводите може да прогнозираме какво се случва и с всички деца, и с останалите семейства, които лесно се събират и също така лесно се разделят. Няма съдебни будки, няма нужда да идва да вземе тази сграда. Просто живота продължава. Един ден някой си взема багажа, тръгва си и който където. Вероятно се случва същото. Вероятно и там са 43%, а може би дори са повече, защото е по-лесно. Просто е по-лесно да минеш през развод. Моята лична история, 2 години и половина аз обикалях по съдебни дела, за да се разведа. За да си изясним дали децата ми ще имат двама родители. 2 години и половина. И хората сега, които нямат нужда да минават през този дълъг процес, вероятно за тях е по-лесно. И това обаче не е темата. Темата е какво се случва с децата, защото хубаво, ние сме възрастни. Един ще продължи, другия ще продължи. А децата, какво става с тях? Децата имат нужда от двама родители. Те обичат и майка си, и баща си, и това е най-нормалното нещо. Затова имаме такъв ден. За борба с родителското отчуждение. И да се върнем на статистиката. Ако 43% от семействата се разпадат,
Това са 530 000 деца. 530 000 деца, които в Бога живеят с разделени семейства. Това са половин милион деца. Ние сме голяма държава. И от тези деца искахме информация преди няколко седмици по закона за достъп до обществената информация. Искахме информация от отдел за закрила на детето. Колко случаи има регистрирани, които включват данни за родителско отчуждение. Получихме информация. Аз лично не искам да я коментирам, защото според мен данните не са сериозни. Моето лично мнение е, че голяма част от тези случаи просто да са регистрирани или са записани грешно. Говоря си, за последните години съм си говорил лично с страшно много хора. Пуснал съм обява в Facebook, всеки, който не може да вижда децата си, пишете ми, мога да ми помогна. И съответно хората ми пишат. И си говорим какви ли не неща. Разказали си истории, има шокиращи, има и по-нормално. Питат за съвети, добре, какво да правим сега. И винаги казвам, помислете за децата, помислете така, че да имат и мама, и тати по-равно, да имат двама родители. Без значение какво е виновен. Без значение дали има изневерие, дали имат други хора замесени. Каквато и да е причината, децата продължават да имат нужда от двама родители. И винаги това ми е съвет. А с тези хора съм се наслушал на страшно много истории. И затова си мисля, че статистиката, която в момента се води по институциите, абсолютно нереална. Е